Здравейте, братя и сестри в Христа! За тези, които за първи път ме виждат, казвам се Димитър Мангуров, живея във Варна и от есента на 2000 година изнасям лекции по езотерично християнство. Днес, 4 феврари 2017 година, по инициатива на сайта Здрав живот на Колян Гичев, ще се опитаме да направим нещо, което не знам дали някой друг се опитва да го прави, а именно да запишем продължение на няколко часа около 20 теми, лекции от безкрайното, безграничното богатство на езотеричното християнство. А защо точно от езотеричното християнство? Както казва учителя Бенисадоно, в бъдеще човечеството ще има една единна религия и тя е именно езотеричното християнство. Още, както казва Бенисадоно, или си с Христос, или си против Него, междинно положение няма. И всяко дело, което е в името на Христос, е цвят, който връзва и дава плод, а всяко дело, което не е в името на Христос, не връзва и следователно не дава плод. Така че това дело е в името на Христос, с благодарност към Него, към безкрайните му жертви и дай Боже, то да се превърне в стимул личен за всеки от вас, да потърси това познание, защото без това познание ние по никой начин не можем да бъдем подготвени за това, което идва. Така че самите лекции не целят Основно да бъдат като образователни, защото те ще бъдат в рамките до 15-20 минути всяка от тях. А една тема, която може да бъде разгръщана цели животи напред, да я престани за 15-20 минути, това е абсурд. Следователно, тук се нахвърлят само отделни скици. Скици по тези теми. И всеки трябва да потърси, ако желая, пътя към Христос, защото главната ос, която минава през езотеричното християнство, това е отношението Христос ЧОВЕК. Отношението Христос – ЧОВЕК. Ние първо трябва да почнем да разбираме, що е това Христос, що е това Човека, какво отношение може да има между тях и след това вече това познание да се опитаме да го приложим в живота си и да станем адекватни за предизвикателство, което ни предстои в следващите 15 години. Езотеричното християнство, за разлика от всички така наречени духовности на Земята, е адекватно на времето и винаги адекватно на времето, защото дава конкретни отговори на всички проблеми, като започнем от въпроси за най-висшата божественост и стигнем до това, защо Тръмп дойде на власт и трябва ли човек да си прави татуировки и какво е това гемиото и така нататък. Следователно, тук никой не се говори с витиеватите общи фрази за енергии, за торсионни полета, за информационни полета и така нататък, а конкретно за същества. И тогава човек може да проникне за всичко видимо, да се види невидимия пръст на иерархите богове и кармата на човека, която е довела до това. Следователно, ние с езотеричното християнство не просто е, разширяваме своето информационно духовно поле, така да се каже, а се подготвяме за предизвикателствата на времето. А, дне, а сега, в следващите 15 години, предстои най-голямото изпитание, което човечеството е, ще има, откак е слязло от духовния свят долу за първици въплъщения и е преминало през всичката тази история, която е видима и унази невидима тънеща в мрака на миналото. Кое това гигантско предизвикателство ще стане дума за него в някои от последващите лекции, а сега, за да тръгнем, да подходим правилно към това гигантско предизвикателство, а именно около 20 теми в рамките на 7-8 часа, ние трябва да тръгнем от най-високо. Датата, между другото, също е подходяща, без да сме избирали. 4 феврари, точно преди 20 години, беше момента, в който българския народ беше изправен реално пред гражданска война. И тогава бившите комунисти, хубаво, че под натиска на народа, да, сдадоха властта и се тръгна към следващите управления. Сега, 20 години по-късно, ние пак сме пред избори, пак сме пред разде... голямо разделение и пак от нашия избор зависи как ще продължи съдбата на българския народ напред. Така че, или си с Христос, или си против Него, и кого да изберем, между двете има пряка връзка. Надявам се с тези лекции, човека да се опита, всеки един от вас да се опита да направи правилния избор, който ще бъде след Два-три месеца. На тези наистина важни избори за България. И така. Нека първата лекция да я наречем начало. И да започнем от най-висшата божественост. Нека да скицираме само нещата там. В 20 век един блестящ богослов християнски и антропосов притежаваше титлата лиценсие, богословска титла западна, Емил Бог, германец. Превеждайки новия завет, познавайки блестящо старогръцки език, на който е написан новия завет, с изключение, разбира се, на Евангелието на Матей, което е на еврейски, у нези фрази, в които Христос говори от самиме аз и от сами едно сме, отец ме изпратил и така нататък, той го превежда не като отец, а като бащинската основа на света. И всеки човек, който се е задълбочавал в молитвата отче наш и проследи нейната структура, особено в началото й, би забелязал, че става въпрос, освен за тази християнска троица, която ние познаваме, трите ипостаса Бог, Отец, Бог, Син и Бог, Свети Дух, и има и нещо, което е над тях. Нещо, обединяващо ги. Емил Бог превежда оригинала като бащинската основа на света и нека ние да използваме за по-кратко името Бог, като разбираме именно тази бащинска основа за света. И нека да потърсим точното място на Христос в тази най-висша божественост, при положение, че оста Христос човек е най-важното нещо в нашия живот. Абсолютно важното, централно, около което се изгражда не само нашето битие, ами и целият Всемир. Следователно, въпросът за Христос става централен. Без него въпросът за човека няма как да бъде разбран. И съответно личната мисия е на всеки. Всеки е чувал понятието Абсолют. Абсолюта, за който учителя казва, че всеки, който се опитва да разсъждава за него, е губил ума си, е тази инстанция, Ми използваме този термин, ще използваме и съвременни термини, в Божествеността, която стои най-свише над всичко, което може да си представим като видимо и невидимо. Той е неразкрит и така ще остане завинаги. Във вечни времена завинаги ще остане неразбираем и неоткриваем. За което и да е същество, може да бъде и най-гигантското от рода на Херовими и Серафими. Но той в своята велика милост е решил част от себе си да разкрия. И да разкрия тази част от себе си като цикли на развитие. Това са най-гигантските откровения на Бога, на бащинска злотнова на света, които могат да съществуват. В езотеричното християнство се говори за цикъла, в който и ние съществуваме. Сме се зародили, развиваме се и ще финишираме в този цикъл който е наречен цикъл на сина. Но преди него има цикъл на отец, а след цикъл на сина ще има и цикъл на Светия Дух. Следователно, тази висша същност, наречена Бог, е решила някога да се разкрие като откровение в три гигантски цикъла. За предишния цикъл на отец почти нищо не се знае. Едва сега отделни хора, между които и сме ние с нашата скромна личност, се опитваме да проникваме в онова, за което езотеричното християнство говори, че като стигнем до началото на цикъла на сина, сякаш всичко е заковано с дъски и отиваме в вечността. Там, назад, сякаш нищо няма. Ние се опитваме също да проникнем и след цикъла на сина, в бъдещия цикъл на Светия Дух, когато това, което е било изработено в тези предишни два цикла на отец и на сина, ще има своето продължение. Каква е ролята на Христос във всичкото това? В това гигантското нещо, наречено откровение на Бога. Откровението на бащинската основа на света. Как се открива в началото Бог? В началото Той се открива сам на себе си. На втория етап. Той отново се открива сам на себе си, обаче като единство между субект и обект. Ако в първото си, първата част на откровението имаме единица, Бог е сам и сам се открива на себе си, вече при втората част на откровението му, втория етап, имаме двойката обект, субект. Ние виждаме, че нашия свят е разделен на светло и тъмно, на мъжко и женско, ляво и дясно, ниско и е, долу и горе и така нататък. Тоест, изначалната двоичност, в която ние сме поставени, започва именно там, на втори етап на откровението на бащинската основа на света, на Бога. Това е единство на обект и субект, е самият Христос. Следователно, ако трябва да говорим кой е този, който олицетворява изобщо разкриването на Бога в Вселената, в самото му начало и е самото начало, това е Христос. И затова в Евангелието на Йоанн, най-великата книга за всички времена, в която е разкрита тайната на християнството, поръчена лично от Христос на кръста към Дева София Мария, да я предаде на Йоан, там се говори, че в началото беше Словото. Е, това е началото. И тук Христос не е в качеството си на Бога Син. Това, което преведе Емил Бог и по-късно беше осъзнато от най-големия антропософ на нашето време, Геннадий Бондарев, е революция в разбирането на висшата духовност. Без тази революция Христос остава непознаваем и всичко, което се говори за Него, в които и да е църкви, в които и да е духовни общества, всъщност не се отнася за Него. А това е огромна драма за човечеството и то е за това, на това държе. Следователно, когато говорим за Бог Син от Светата Троица, ние трябва да имаме предвид, че за този Бог Син се стои една същност, която е началото изобщо на сътворението началото на всичко, което след това ще да стане видимо и невидимо, въобще като духовност. Това е Христос. Той е двойката. И след това, на третия етап на откровението на Бога, имаме разгръщането и прехода към тройката. И тук вече ги имаме и постасите Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух. И тук Христос, двойката, приема нова роля. Като един от типостасите, за да има начало на творението. И започва творението на нашия цикъл. Този наш цикъл в Езотеричното християнство е известен като състоящ се от 7 еона. До сега са изминали три от тях. Ние живеем, съществуваме в четвъртия еон и ще има още 3 еона до финала. На този наш цикъл, в който ние сме се зародили, ние съществуваме и не ще стигнем до края му. И ще трябва да изпълним гигантска задача, защото ние сме е, нещо като бушона на цялата инсталация. Всичко изгаства без човека. За тези неща ще говорим малко по-късно. В следващата лекция. И така. Започва сътворението в тези седем иона. Те са известни като Стар Сатурн, Старо Слънце, Стара Луна, Земен ион, в който ние сме сега и бъдещите Духовен Юпитер, Духовна Венера и Духовен Вулкан. Това е най-гигантското разделение, което започва от троицата и виждате, че имаме преход от 3 към 7, т.е. навлизаме в ритъма на времето. Едно, две, три, седем. За да има сътворение, трябва да се навлезе в ритъма на времето. И затова всичко започва там нататък да се развива по принципа на седмицата. Тези седем еона са най-висшите степени на съзнание. Седем степени гигантски на съзнание. След това, всеки един, от еон, всеки един от тези еони се разделя на седем рунда. Това са седем степени на живота или общо седем еона по 7 степени на живота всеки един от тях, това са 49 степени на живота, ще има в целия цикъл. Гигантски степени на живота. И всеки, всяка една от тези степени на живота, се, степен на живота се разгръща в 7 степени на формата. Или стават общо 343 степени на формата в целия цикъл на сина. От там нататък, разделението, което се случи специално в земния еон и което го нямаше в другите еони и няма да го има и в следващите еони, е разделението на тези степени на формата, всяка една от тях, на седем коренни раси. И тук вече достигаме до малко по-познати неща за хората, които имат досек с духовността. Говорим за полярна епоха, хиперборейска епоха, лемурийска епоха, атлантска епоха като коренни раси, разбира се, след атлантска коренна раса, в която ние съществуваме сега, и бъдеща шеста и седма коренна раса. А всяка коренна раса се разделя пък на седем културни епохи. Но едва след катастрофата на Атлантида започна всъщност и човешкото развитие като културни епохи. То прие културно-исторически характер. Следователно, за да стигне човека до тук, до което сега под начина по който живее на Земята има това самосъзнание за себе си, е измината гигантска еволюция. Как започна тя? Тя започна от Бог Отец, който излъчи субстанцията на цялата Вселена като воля и миров огън. Ей това, което в нашата кръв сега пулсира, като този огън, който ни поддържа винаги температурата до 36 или 7 градуса, е Последният отглас, последният лъч от този миров огън, който беше излъчен в началото на Древния Сатурн. Този древен Сатурн няма нищо общо с днешната планета Сатурн както и Старото Слънце няма нищо общо с днешното слънце, както бъдещи духовен Юпитер няма да има нищо общо с сегашната планета на която познаваме Слънчета система като Юпитер и така нататък. Това са знаци на еоните. Които иначе, за тези, които са по-навътре в езотеричното християнство, знаят, че все пак имат и някакъв досек с съвременните планети. Но, наистина, ние нямаме време да навлизаме в тези, наистина, изключително дълбоки нива на езотеричното християнство. И така, от Отец се излъчва субстанцията и този миров огън, тази воля, с тези гигантски овътрешнявания, стигна до там, че днес ние я познаваме като материята, като физическото и по-точно като минералното царство. Най-твърдото състояние, до което достигна този миров огън. Следващото, което е нужно за да се разгърне цикъла, това е идеята на цикъла. Идеята на цикъла е светия дух. Субстанцията тръгва от началото, от миналото към бъдещето, а Светия Дух веднага застава на края на цикъла на вулкан и започва своето движение от бъдещето към миналото. Където се срещнат Отец и Светия Дух е пресечната им точка в Сина, който е живота. От тази среща на тази Троица се създава всяка форма на съществуване, която можем да видим, жива форма в Вселената. Без значение дали е човека, животното или е ангелския иерархия и така нататък, за които ще говорим в следващата тема. Следователно, за да съществува всяко същество, да, да го има, трябва да има субстанция, идеята, която е заложена в него и живота, който му е дарен. От Христос през Сина върви живота. А от Отец е субстанцията, а от Светия Дух е идеята. И започва да се разгръща творението. И то започва да се разгръща през тези седем еона и се връчва именно на тези божествени иерархии, които са надолу и трябва да го разгърна този цикъл. За да не Навлизаме в следващата ни тема, която ще бъде за духовните иерархии, нека да останем още на позицията на тези цикли, които са най-вишето като творение. От предишния цикъл, който е цикъла на Отец и е изминал вече, там във вечността, когато е нямало време, а е имало само времето, което преминава през всички цикли, времето като вечност, а не времето като ритъм, като седмица или дванайстица. Т.е. познато ни на нас човек като пространствено време, там е било отработвано онова, което щеше да се изяви в началото на нашия цикъл като мировия огън. Там беше изработвана материята т.е. физическия принцип. Следователно, продукта от цикъла на Отец, дара на всички усилия на боговете, на иерархите богове, беше физическия принцип, от който ние получихме най-накрая физическото си тяло. Кой ще е дара от цялата еволюция, от, на, от която сме част и ние хората, в която ние се зародихме и ще премине цялото наше развитие, а именно от цикла на сина. Продукта, който ние ще трябва да реализираме с нашите индивидуални усилия и с могъщата помощ на боговете, е свободният избор, свободата и свободният избор, които ще ни дадат унази любов, която не е позната на никого до сега. Боговете и иерархиите не я познават тази любов. Следователно, когато Бен Садонок казва, че цялото небе е обградило земята и очаква човешката душа да разцъфни и да роди един плод, който да бъде като амброзия за боговете и чието вкус те не го познават, забележете, въпреки тяхната гигантскост, ако може да използваме тази дума, невероятно духовно величие, направо непостижимо. Въпреки всичко, това, което ще трябва човека да излъчи, това не е познато за тях. И те го чакат да се нахранят с него. Това е десетата иерархия на свободата и любовта, в която ние трябва да се превърнем. Това ще бъде венецът на нашия цикъл. И тогава веднага се възниква въпроса, а какво ще бъде началото на следващия цикъл? Тос! цикъл, който ще започне следващия цикъл на Святия Дух, трябва да бъде резултат като продължение от тези два цикъла, в които Отец и Сина са дали своето. И какво ще бъде онова? Върховната истина. Как ще стартира онзи цикъл? Той ще стартира също с физическия принцип, но там ще бъде добавен и свободният избор на човека, Свободната воля на човека и от това в вечността, в вечния живот, ще се формират и изпълни унази задача, която ще има да изпълнява онзи цикъл и която задача ема човешко същество на Земята, което да я знае каква е. Как функционират вътре в цикъла еоните? Само скицираме нещата. Когато един еон се зароди, разгърне, и тръгне към своя залез, боговете го повдигат нагоре през нивата духовните, които съзнаем знаем астрален свят, нижде вакан, Виж вакан. Ще използваме източната терминология, няма никакъв проблем. Тя е вярна терминология, тъй като от изтока идва гигантска мъдрост. Знаете, ехото от древността. Тоест, разгърнатият еон, като форми на съществуване на съществата, се издига към по-духовни сфери нагоре и накрая влиза в пралая. Разгърнатият еон се нарича манвантара, а когато влезе във вечността и всичко се разтвори, всичко се разтвори, това е великата пралая. Между всеки еон има велика пралая, в която висшата божественост, Осъзнава какво е било сътворено в Манвантарата, променя законите на развитието и според това, каквото е било изработено в предишната Манвантара, оттам нататък се формират задачите за следващото откровение като Манвантара. След това пак има пралая и така от цикъл в цикъл, от така от Еон в Еон. Накрая на цикъла се преминава на пълно духотворяване на всичко, което е като продукт от целият цикъл. Това ще бъде на бъдещия духовен вулкан в сръхсъзнанието, абсолютното сръхсъзнание, до което ще може да достигне човека. И там всичко ще бъде разтворено. И от позицията на постиженията, които са били в този цикъл, ще се формира и задачата, целта, основната идея, която ще бъде на следващия цикъл. Но наистина това са най-грандиозните неща, за които който желае Искам от самото начало да ви кажа, че в Мангуров Дирбеге има ги всичките мои лекции и книгите, които съм написал. Също в YouTube има около 20 видео и около 5-6 аудио лекции, всяка от около 3 часа, в които тези теми, които сега само ще ги скицираме, всъщност са разгърнати доста по-обширно. А както казах от самото начало, в следващите животи ние ще продължаваме фезотричното християнство и така за в бъдеще това е нашия път. С тази първа лекция слагаме само началото и в следващата вече ще миним към още по-голяма конкретика, за да стигнем най-накрая и до самите въпроси на днешния ден и на днешното ни битие. Благодаря ви за вниманието. За сега.